Това е Бой Ваклинов, Фрими! Пинк обяви, че се оттегля от музикалната сцена. Аз се оттеглих от нея още преди да се появя Менема. Глория от Мария на Топо замина в Оман. Аз вече минал през Мамано, уикенда ще ловя Шаран. Андрея си забравила вкъщи фотошопа. Вече му е бивше, но дано кобрата да не ме докопа. Наум Шопов рани ръката си от сбиване с дрон. Моите мога да я контуза само от схватка с слон. Бион се прикова внимание с дълбока цепка. И така да е след Джейзи, всички сме втора цетка. Андрея си забравила вкъщи фотошопа. Вече му е бивше, но дано кобрата да не ме докопа. Лоренцо на Совка иска да стане като Благо Джизъс, ама че той е съвременен будител, похвално, разбира се. Даниел Крейг режисира следващия Бонд. Искам главната роля като Благоевградски вагабонд. Андрея си забравила вкъщи фотошопа. Вече му е бивше, но дано кобрата да не ме докопа. Тейлър Суифт да пее своите хитове има забрана. И на мен не ми дава да пее моите, защото такива няма. Мария Шарапова с горили си пусна снимка. Да ми се обади, ако иска маймуна за нежна половинка. Така аз съм си цял орангутан.